Селото Задунаевка в Арцизки район посрещна високите гости чисто, спретнато и сякаш срамежливо засмяно. В деня на откриването на музея бе студено и мразовито, ала това не попречи на жителите и гостите на селото да се съберат на частично реконструирания площад, където бе установена сцената. Точно там посрещнаха гостите. Гостите бяха от най-висок ранг, започвайки от вице-президента на Република България Ангел Марин, посланника на България в Украйна Димитър Владимиров, представителите на различни държавни структури от България, а и от самата Украйна, губернатора на Одеска област Николай Сердюк, председателя на Одеския областен съвет Николай Скорик, президентите на двете български организации Юрий Граматик, президента на Конгреса на българите в Украйна, и Антон Кисе, президента на Асоциацията на българите в Украйна, и много други гости. След приветственото слово и краткия музикален поздрав, гостите най-после се отправиха към музея. Музеят е филиал на Одеския литературен музей и се намира в сградата на бившото училище. Делегацията с интерес разгледа експозицията, учутвайки се на богатството й. Днес ние празнуваме 150 години от Болградската гимназия, 160 години от рождението на Христо Ботев, и аз трябва да кажа, че тези събития са взаимосвързани. Взаимосвързани са, защото на тази земя давно са живели много българи и тук се е съхранил българския дух. На тази земя ни свързва и друго. Освен общата история, ни свързва и културата и език. И сега, днес, когато празнуваме тези празници, с гордост можем да кажем, че бъдещите поколения ще оценят този труд, който ние вършим сега с любов, и ще съхраним и за бъдеще този корав, стабилен български дух на тази земя. А в музея наистина има какво да се види. Състои се от 3 зали. Първата разказва за историята на селото, преселването, заселването му и бита на българите. Втората зала е посветена на Христо Ботев, живота му, писмата му, творчеството. А третата, последна зала е посветена на съвременната Задунаевка. Заслуга за това имат всички жители на село Задунаевка, както и работниците на Одеския литературен музей.